Ексклузивна пресконференция даде вчера Енрике Комас Бакарди. Той е в България по повод конкурса за Мармани, който ще се проведе днес. Той е син на Тотен Комас Бакарди и шесто поколение пряк наследник на Дон Факундо Бакарди Масо. Вчера той влезе в ролята на Барбан и сътвори няколко коктейла, след което вижте какво сподели пред камерата на Канал 3. За първи път ли сте в България и какво мислите за нашата страна? Да, за първи път съм в България и смятам, че е невероятно. Хубави хора, красиви планини, чудесен град. И тази вечер очаквам с нетърпение да видя нощния живот и да видя истинската София. А какво мислите за нашия традиционен алкохол, ракията? Знаете ли нещо? Опитах я, наистина интересна напитка, наслаждавах се на усещането, но аз съм привърженик на рома и по-специално на Бакарди. Но да, опитах се и ми хареса. А кой е любимият ви коктейл? Любимият ми коктейл е Бакарди Дайкири. Причината е, че се приготвя много просто. Има три съставки – Бакарди, лайм и захар. Но е много елегантен и добре балансиран и е много освежаващ. А кои са нещата в живота ви, които ви правят щастлив? Какво ме прави щастлив ли? Да виждам другите хора щастливи, усмивките на хората, моите приятели. Всички тези неща ме правят щастлив. А коя е първата ви мисъл, когато се събуждате сутрин? Първата ми мисъл? Обикновено се събуждам развълнуван, защото трябва да ходя на работа. Обичам да говоря за ром, да пия ром и да споделям тази моя страст с другите хора. Така че обикновено си мисля за работата, а през уикендите, когато съм свободен, се виждам с приятели. А вие сте много богат човек. Можете ли да оцените малките неща в живота? От страна на баща ми семейството наистина е богато, но майка ми е произхожда от много скромно семейство и мога да кажа, че аз съм много скромен, земен съм от отношение към живота. Не бих казал, че съм богат човек. Да, аз съм част от фамилията Бакарди, но в същото време работя им и оставам здраво свързан с корените си.